БГ, как сте? Сега ще ви покажа... ме изядоха. Сега ще ви покажа как да играете на Гарио. Ако искате си я свалете, страшно яка играе. Няма да съжалявате. И сега ме погълнаха. Отврат. Така. Ранди. БГ. Така. Ме погълнаха. Малко сусотната игра, но... чао. Абонирайте, давайте лайкове, ако не ви хареса. Разбирам ви, соп съм малко на Гарио. И чао.